Здравейте, потребители, аз съм DJ Вичко и това е един Minecraft Adventure Map. Така, здравей, добре дошъл. Ла. Ме интересува. Тук съм ла. Добре. Щом са наредени. Първо ниво. Добре, материали за първо ниво. И топа толкова трудно, мале. Баси трудното. Изпитание това. Право. Баси. Абе, човек, в това съм голямо про, не може просто да ми направиш да се издене точно тук, нали сещаш, че няма как да стане. Защото ами про. Така, още неща, ха-ха-ха. Да, предпочитам пеш. Така, тръгвам. Така, тук трябва малко къл. Окей. Щом трябва. Какво? Бе, бате, ти поросли се. Да го беше направил малко по-трудно. Pleasure plate. Мале. Jump. Нищо особено. Само да не се издъня. Мапа не, че съм го минавал да. Всъщност минал съм го скочи. Ето, намери чиста. Така. Добре. Първо да се огледаме хубаво. Омага, какъв късмет. И да, намерих честа. Това е нещо в този чест, бе, бате. Ти нещо с мене ли? Просто вземам бутон. Баси фъканото е това. Ма сериозно, бе, хора? Айде, багай. Така, поздравление, че успешно ти успя да минеш Adventure Map. Fox Warriors. Дано да ви харесало. Дано да сте забавлявали. Да, бе. Баси тъпът. Аз бях DJ Вичко и това беше един фъкан Adventure Map. Довиждане.